Добър ден на всички пасмения. Така, сещате ли се оная кола, която беше на Seven Cars, А3-ката по гаранция, която се прави мотора? Така, мотора е направен. Колата вече е на 100 км след тест драйв. Искам да кажа на собствениците, ето излезнах за последния тест драйв. Нали, ако сме ги забавили, извиняваме се, но се случи така, че се оказа, че главата е спукана. Ето ги всички стари части на колата, по принцип ги държиме в багажника, допреди да издадеме колата. Ето е старата цилиндрова. Ето е А3-ката. Оказа се, че главата е спукана. Закупихме чисто нова глава. Оказа се, че има разлика. Върнахме я. Поръчахме друга. Тази беше окей, затова се проточи доста дълго работата. По мотора е направено всичко, не са направени компромиси и сме го направили така, че все едно е правен за наш клиент. Той е наш клиент, нали? Въпреки че Seven Cars плащат, не сме гледали най-тънкото, защото утре, други ден, този двигател, като излезе от нашия сервис, никой няма да знае за колко пари е направен, а кой го е направил. Така че това е. Мисията е изпълнена. Колата ще могат да си я вземат хората. Пак казвам, извинявам се на хората, защото това са хора с голямо търпение. Не съм чул един ден да са се обадили, да са ми давали зор за тази кола. Казах, че като стане готова, ще се обадим да я вземем. Ето, готно. Нямаме никакви проблеми. За да не нарушаваме правилника, спираме записа. Бъдете живи и здрави и се обичайте.